кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Рисувай на воля. Обичаният от всички деца ваканционен пленер отново ще започне да се провежда в град Сандански през следващата седмица. В рамките на две седмици, всеки ден от 10 до 12 часа, децата ще могат да рисуват и да се забавляват на воля в градинката пред районен съд Сандански. Подробности за художественото ателие на открито пред нас подели Илияна Тошева, която ще помага и напътства децата по време на техния творчески процес. Много им хареса на децата пленера, особено на гостите на Сандански, и беха възхитени от това, че за първи път нещо се случва в България без да се заплаща за децата, което беше прекрасна инициатива на ръководството на отдел образование в общината. Затова сега го повтаряме. Децата имат желание, питаха ни много отдавна, ще има ли отново, няма ли да има. И решихме да ни доставим това удоволствие. Този път ще бъде за две седмици, от 20 до 3 юли, като няма да почиваме нито събота, нито неделя. След това тръгват по почивки и да. Нужно ли е децата да се записват предварително, за да вземат участие в пленера? Не, не, абсолютно не е нужно. Всеки, който... Ние затова и заставаме на такива места, както е тук сега. Този път ще го проведем тук, защото е много слънчево там в археологическия парк. И съзнателно го провеждаме тук, където децата могат да видят и да дойдат, като има други деца, просто да им дадем шансите да се позабавляват. Измислихте ли вече темите, които, така, върху които ще могат да работят децата този път? Да, да, измислихме ги, да, но нека да остана тайна, защото те спонтанно рисуват по-добре, отколкото ако имат предварително зададена тема. Основно ще рисуват или ще има и други творчески задачи? Не, основно с рисуване се занимаваме. Разбрах, че има други творчески задачи в другите летни училища. Така че не бива да се повтаряме. Нека тук да рисуват на други места, да правят други творчески задачи. Да. Всички, които искат и които искат да се забавляват, да рисуват цветно, да се посмеем малко, в понеделник да заповядат от 10 часа, ще започнат нашите занимания. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.